тебе има нещо. Аз снимам отпред малките птички. Знаеш колко се гледа? Къде се, да? Къде е долу? Освен така, както снимаш, аз отида да взема монетата. Се чуя дали да не залепим там на парапетчето, дясния бордюр. Може. Тобите не трябва съвсем да се надържат много. Нали, там също ще е добро. Там мога да седна отсреща. Дали ще се вижда там? Къде? Където е другото кръгло нещо. Ага. И натам на парапетчето да залипа. На бордюр ще.